Сега ще сваляме лястовицата. Тук да сваля. Заради това. Виждате как е сцепено. Щупено даже бих казал. Оттам се развива едната скоба, тая е другата. И тази е третата. Нали. След това ще покажем как е без лястовицата. Нека първо я развия. Така изглежда вече, когато махнем лястовицата. Пропусна да ви кажа за тези букси. От двете страни са, нацикат се и се издърпват. Другата ето е нея. Ето заради това сме лястовицата. От тук изпускаме и омазняваме. Има малко маслъци, но долу-горе е нормално за кола на тия километри. Така че сега ще действаме да подменим частта на турбината. На лястовицата, извинявам се. Така изглежда след леко почистване, защото беше много усрано. Това черното е пластмаса като цяло, турбината е зачистена. Да може да следим по-нататък дали ще има някакви изпускания от тук. И така, малко го я зачистих и сега ще ви покажа как ще поправим турбината без да даваме 200-300 лева, просто и ни 30 лева. Значи, ако имате проблеми с лястовицата, като моя проблем, има много добри варианти и такива комплектчета. То даже не е комплект ми, да, 30 лева, скобите аз съм си взимал, защото не бяха в комплекта. 30 лева, вече 15-16 евро. Защото сме в евро. Така, няма инструкции. Най-добрият вариант за действане е, по-скоро единственият вариант е точно тук се реже между... Виждате по средата има свободно място. Сега ще го отрежем и ще има леко ще го затрим с шкурка, защото ръба е висок и ще стане перфектно да сложим, нали, новите турбопътища. Ще ви покажа как става след като е отрязано вече. Но мисля, че сванахте идеята. Елементарно е, няма нищо сложно. Вместо да купувате лястовица 300 лева, това е по-добрия вариант. Извинявам се за мръсната маса, но правихме и други неща. Малко така станаха, даже се вижда какво сме правили. Вече и това трябва да стане. Бам, изрязано, оформено. И сега слагаме гумения мъркуч. Тунинг! Това е. Вече сервисна версия станаме. Добре, това представлява. Ето как е стигнато. Точно по ръба. Сега ще го слагаме вече на черния кошмар. Ето го. Обаче трябва да си модификация. По принцип това е много дълго. Тук го рязахме и тук гумата. Много ще да бъде рязан, иначе няма как да пасне. Ама вече поне е здраво. Реално така изглежда. С скоби за тук. И това е. Та е най-добре.